Писах на всички отбори от Германия, Нидерландия и Белгия с цел да получа подписана картичка от техен играч. И получих не едно или две писма, а количество от тях, включително и доста по-големи пратки. Абонирайте се, оставете палци нагоре и нека започваме с едно от най-специалните ми видеа в канала. В миналото единственият начин да се здобиеш с подписана картичка от футболен отбор е било пращайки им писмо по почтата. И се замислих защо да не направя нещо подобно, но през 2024 година. Правейки своето си проучване как да се случи това и дали мога да го направя по имейл, се натъкнах на видео на един ютубър, който ми отговори на много от въпросите. Линк за неговия канал ще ви остава долу в описанието, нека първо ви покажа през какъв процес преминах аз. Всичко започна с един много голям ресърч, понеже трябваше да извадя имейлите на всеки един отбор, на който исках да пиша, което заедно с изпращането на имейлите ми отне около 2 седмици. Но общо взето веднага разбрах, че ще трябва да пращам писма напред-назад, така че тук започва моето приключение. Така, тук що купих, също още не съм ги купил, ще ги платя и сега, марките, които са от Германия към мен, в Нидерландия живея, за хората, които не знаят, да трябваше да вкарам пари в един акаунт, който изглеждаше доста подозрително, но както и да вкарах евро и 50, за да мога да принтирам един лист хартия. И даже имаше такса 30 цента. Защото видиш ли съм вкарал под 5 евро, само за да принтирам марките. Даже не съм платил марките все още. Не искам да ви казвам колко пари ще ми излезат марките, защото това са най-скъпите марки в живота ми. Говоря много тихо, защото съм в библиотеката. Както и да я плаща марките и отивам да ги принтирам. Току-що дадох още 40 лева за марки и не се чувствам добре от факта, честно да си призная. Надявам всички писма, които изпратя да дойдат, иначе това видео ще е голяма загуба на време и средства, но предполагам ще се случи, Сега след като всичко е готово, имам написани писма, имам написани съобщения, имам марки за Германия, за Нидерландия, всичко е направено, просто трябва да ги сглобя като едно писмо, мисля от всичките като много писма и най-накрая да отида и просто да ги изпратя. Добре, чуйте ме в момента. Всяко едно от тези писма тежи между 17 и 18 грама, което значи, че аз мога да ги пратя без да е нужно да плащам втора марка на писмо, така че нека ги запечатваме и нека ги пращам. Това беше. Ето тук виждате абсолютно всичко, което съм получил през последните близо 3 месеца, така че нека започваме. Общо получих цели 9 неща от различни клубове, 6 от тях в Германия и 3 от тях в Нидерландия, 0 в Белгия. Да, белгийците не бяха толкова любезни да ми пратят каквото и да е, като даже ми игнорираха имейлите или просто ми пишеха леко груби неща, което беше доста излишно. И въпреки, че очаквах още едно писмо, което пратих до Германия, което беше от Айнтрахт Франкфурт, то не дойде и все пак това видео ще просъществува и без него. Първо ще започна с най-новото писмо, което дойде, което се е случило последните няколко дни, когато не съм бил в нас. Именно писмото от Динамо Дрезден. Така че нека започваме. То дойде в момент, в който не бях в нас, така че нямам идея. То е дошло без да са ми отговорили, че ще получа каквото и да е. И общо взето трябва да си взема ножица. Доста е странно, че писмото е залепено с Тиксо и че пристига близо месец и половина след като съм писал на Динамо Дрезден. Хайпнат съм, защото не знам какво да очаквам. Не само това писмо, но от което и да е писмо. Така, нека видим. Имаме картички, имаме и писмо. Пратили са ми писмо и както са написали, това са исканите от мен автографи, въпреки че аз не съм казал нито един конкретен автограф. Нека видим какво са ми пратили. Добре, автографите са лично подписани, това са истински подписи. Нека видим. Ако трябва да бъда абсолютно честен, не знам дали знам който и да е играч от Динамо Дрезден. Ахмет Арслан ми звучи доста познато, мисля, че играча от Турция. Добре, тук имаме 3 лично подписани картички от играчи от Динамо Дрезден, така че много благодаря на отбора. Нека ги видим отзад. Така изглеждат отзад, а ние получихме първите си 3 подписани картички. Нека продължаваме. Между другото, оставете палци нагоре. Добре, продължаваме с второто писмо, което не съм сигурен от точно кой отбор е, понеже аз съм го пратил, обаче получих 4 от 5 писма, които аз съм пратил, така че нека видим от кой е. Да, виждам синьо. Това трябва да е Бохум. Нека видим. Това е страхотен дизайн на картичките. Прекрасно изглеждат.
Масович виждам, че имаме и Гонзало Пасиенсия. Това е страхотно. Те са подписани и 4-те картички. Както може да видите, автографите са абсолютно истински и картичките изглеждат страхотно. Отзад също. Тук се вижда един от прожекторите на стадион, покрай който съм минавал и съм виждал на живо. Също трябва да призная, че дизайнът изглежда наистина страхотно, за което много благодаря на Bochum. Не само за дизайна, а и за това, че са ми пратили картички. Особено тази на Гонзало Пасиенсия, тя изглежда страхотно. И понеже, пичове, не смятам, че е особено коректно аз да съм единствения, който получава нещо в това видео, е време за giveaway. Аз и партньорите ми от Stoyanov Games, чийто сайт може да намерите долу в описанието, искаме да ви раздадем една фигурка Funko Pop на Роберто Фирминьо. Тя изглежда ето по този начин и за да се запишете, просто трябва да се абонирате за канала и да последвате другите инструкции долу в описанието. Първият линк ще ви отведе към инстаграма на Stoyanov Games, където просто трябва да изпълните условията от поста и официално участвате в раздаването. Инстаграмът е чисто нов, така че имате голям шанс да спечелите, ако се запишете долу в описанието първия линк. Благодаря на Stoyanov Games, че правят това видео възможно. Аз ви пожелавам приятно гледане на остатъка му. Между другото, може да се абонирате, защото идват още раздавания в бъдеще, но повече няма да ви кажа за това. Приятно гледане. Сега продължаваме с писмо, изпратено ни от Хофенхайм, от Германия отново. Нека видим 3, 2, 1. Уп! Имаме автограф на Кабак. Това е страхотно. Това е абсолютно страхотно. Той е бивши играч на Ливърпул. Това е много яко. Това е много яко. Нека видим следващите. Андрей Крамарич. Добре. Сигурен съм вече, че това са автографите, които поисках, понеже им бях написал 4 играчи, на които много бих срал да получа автографи. Автографите отново са ръчно надписани. Нека видим другите двама. Дали са тези, които пожелах. Да. Волт Векхорст. И последният играч е не кой да е, Оливър Бауман. Пичове. Това са буквално 4-мата ми най-любими играчи от Хофенхайм. 4 играчи, на които исках да получа автографите. И това се случва. Може да видите 3 абсолютни легенди и Кабак, който просто е бивши играч на Ливърпул, затова имам някаква симпатия към него. Това е страхотно, понеже и 4-мата играчи са играчи, които харесвам и играят в Хофенхайм, което е много готино. Дизайна на картичките също изглежда прекрасно. Отзад също е доста готин. Картичките са доста дебели, някак са направени все едно от картон, което оценявам. Изключително много благодаря на Хофенхайм, че са ми пратили именно картички с играчи, които пожелах и те са лично подписани от тях. Благодаря ви. Тук продължаваме с един от двата немски клуба, които доброволно ми пратиха автографите, без да поискат писмо от мен или нещо друго. Именно Волсбург, така че нямам идея какво се съдържа в това писмо. Нека го отворим. Това, което се преценява по време на цялото видео, е да не взема да се сипа някоя картичка, както отварям писмото. Нека видим какво са ми пратили. Да, те са подписани отново на ръка, виждам. Това изглежда страхотно. Никлас Клинджер, надявам се правилно да го произнасям. 3 са картичките. Тиаго Томас. И последната е от Седрик Сезигер. Добре, очевидно ми е сложно да им произнеса имената, но все пак благодаря на Волсбург. Картичките отново за пореден път изглеждат с хубав дизайн. Това, което имам като картички от миналото, са някакси не особено готини дизайни и може би 2023-2024 клубовете са решили да направим най-бруталните картички, които можем да направим. И въпреки, че това не са 3-мата най-добри играчи на Волсбург, все пак много благодаря на отбора, че са ми пратили подписани картички и то на ръка. Продължаваме с писмо, което съм почти сигурен, че е от RB Leipzig. Така че нека видим, не съм на 100% сигурен, но нека го отворим и нека проверим. Добре, картичката изглежда червена, надявам се това да е RB Leipzig. Нека отворим. 3, 2, 1... Това е Шави Симънс! Това е автограф на Шави Симънс, пичове! Лично подписали. Не, май не. Да, това май не е лично ръчно подписан автограф. И имаме Бенджамин Шешко, който е един от любимите ми играчи от Лайпциг. Да, те не са истински. Те са принтирани. Нищо. Все пак благодаря на Лайпциг за това, че са ми ги пратили. Изглеждат доста добре, даже се чудя дали... Не са истински. Не са истински, но нищо, благодаря все пак на Leipzig, че ми пратиха 2 картички, дори и да са напечатани, все пак изглеждат готино. И въпреки, че много се надявах да получа лично подписана картичка от Бенджамин Шешко или Шави Симънс, все пак тези картички също ще влязат в колекцията ми много добре. Пичове, следващото писмо е доста специално за мен, защото това е от Витес, отбора на града, в който пребивавам в Нидерландия. Също съм бил на техен матч, така че съм много благодарен, че те ми пратиха нещо. Доколкото знам, нямат политика за пращане на каквото и да е, но може би им е харесало това, че живея близо до стадиона. Нямам идея. Аз съм доста хайпнат, защото дори да изпадат, аз
Продължавам да съм близо до стадиона, продължавам да съм ходил на техен матч, имам дори видео от техен матч и някакси знам и част от играчите, имам дори снимка с един от техните играчи и съм доста доволен, че ми праща това писмо. Между другото, писмото изглежда доста дебело, така че нека видим. Тук мисля, че имам доста картички. Да, 3, 2, 1. Бам! Добре, това са много картички. Тук виждаме картичка на целия отбор от стадиона. Нека видим следващата, дали те ще са подписани. Те ще бъдат подписани, обаче не на ръка. Това е Марко Ван Гинкел, бивши играч на Челси, между другото. Тук просто набързо ще ви покажа, понеже доста голяма част от тези играчи не са играчи, които може би са познати за всички български фенове. Така че надявам се да имам картичка на Милан Манхов, играч с който се снимах, който напусна Витес. Каспар Козловски, играч, който много харесвам, понеже той напусна отбора на полусезона. Нека видим. Нямам автограф от Милан Манхов. Да, картичките не са ръчно надписани, но все пак това е много готино. Това е картичка от матча ми с Нек Наймехен, което е дерби матч. Това е техният стадион. Малко се загледах, понеже това не изглежда като стадиона на Витес. И очевидно в този матч Витес са спечели, което е доста готино. Продължаваме с първото писмо, което получих, когато започнах да правя това видео. Именно писмо от ПСВ Айндховен. Честно да ви кажа, писмото доста лесно се криви, така че не съм на 100% сигурен какво да очаквам вътре. Дали ще има картички, дали ще има, виждам тук нещо се подава, може и да е постер, нямам идея. Взема цялото писмо, така че очаквам да видя какво са ми подготвили от ПСВ. Те са отборът, който най-бързо се отзова на поканата ми, така че нека видим какво са ми пратили. Те са ми пратили снимка на отбора. Това е реална снимка. И отзад има автографи. Да, те не са ръчно подписани, но все пак са автографи на абсолютно целия отбор. Това е шампионският отбор на Нидерландия, понеже ПСВ спечелиха този сезон. Така че това е много готина снимка. Тази снимка даже заслужава да бъде рамкирана по някакъв начин. Много готино изглежда. Материята също е много приятна. И дори автографите да не са ръчно подписани, все пак благодаря отново за пореден път на пореден отбор, именно на ПСВ. Един от най-големите отбори, които ме уважиха и ми изпратиха нещо. Може да видите как изглеждат автографите на всичките им играчи. Преди да продължим, искам само да ви хайпна, защото следващите две са много специални. Драги ми зрители, продължаваме с едно писмо, за което съм изключително хайпнат. Някои от вас могат вече да се досещат за какво става дума. Нека започна да го отварям, защото тук има нещо много специално. По цветовете може би се усещате какво е. Нека видим дали е това, което очаквам. 3, 2, 1. Добре, наобратно е. Yes. Това е ръчно подписана карта от Мукоко, пичове. Вижте дизайна и погледнете го, брат. Погледнете го. Продължаваме с Мац Хумелс. Абсолютна легенда, един от най-любимите ми защитници в историята, най-любимите защитници, които някога съм гледал. След това от Марко Ройс, една от най-големите, ако не и най-голямата легенда на Борусия Дортмунд в историята, лично подписана картичка от него, това не е принтирано. И продължаваме с Джейдън Санчо, един от най-скъпите трансфери в историята на футбола. Пичове, аз получих 4 от най-ценните автографи, които някога ще получа. Виждате ги на вашите екрани, изглеждат прекрасно. Това са 4-те автографа, които аз лично поисках. Тези играчи през този сезон играят финал на Шампионска лига и могат да вземат втората си Шампионска лига в историята. Това е страхотно. Наистина много съм хайпнат. Мога да си рамкирам всеки един от тези 4 автографи. Изглеждат прекрасно. Може би съм най-хайпнат за този на Марко Ройс. Не просто защото израствам с този играч, а защото е абсолютна легенда. Играч, който уважавам до мозъка на костите си. Това е наистина страхотно. И това е в последния му сезон на Борусия Дортмунд, така че този автограф има и допълнителна добавена стойност. Много готино. Наистина много готино. Доволен съм, че получавам и автограф на Джейдън Санчо, Мац Хумелс и Мукоко. Някои ще си зададат въпроса защо Мукоко, примерно, а не Юлиан Брандт. Но смятам, че Мукоко може да се развие много в футбола и затова поисках негов автограф. Той се е подписал на лицето си, не като другите трима, но все пак доволен съм, смятам, че Мукоко може да се развие. Надявам се и Джейдън Санчо да си продължи кариерата в Борусия Дортмунд. Искам само да ви покажа още веднъж, тези автографи са истински. Как да ви го кажа? Да, ето така се вижда, че това е маркер отгоре. Тази картичка е лично подписана от Мац Хумелс. Това е страхотно. Можете ли си представите, че тези картички са държани в ръцете си от тези играчи и са подписани лично от тях? Това е абсолютно страхотно. И не мога да повярвам, че само преди 2 години едни от малкото отбори, които се навиха да ми пратят неща, бяха примерно Гранит Владая, които имат същите цветове с Борусия Дортмунд. Днес аз получих нещо от Борусия Дортмунд, финалист в
Шампионска лига, пичове, няма на къде по-добре да стане. Разбирате ли? Това са абсолютни... Имаме двама играча, абсолютни легенди и двама играча, които те първа ще изграждат още името си. Това е страхотно. Благодаря ви, Борусия Дортмунд. Наистина ви благодаря. Това е много, много масивно. Това е изключително масивно. И въпреки, че тези 4 автографии изглеждат сякаш не могат да бъдат подобрени, сякаш това е наистина хайлайта на видеото, най-доброто нещо, което може някой отбор физически да ми прати е, пичове, Грьонинген ми пратиха цяла пратка. Това е нещо, което виждате под тези автографии. Човекът от маркетинг отдела им беше много служив и искаше да ми прати много повече от картички. Аз му казах, искам просто една подписана картичка, за да мога да ви включа в видеото. Не искам повече, ако ми пратите повече, ще съм благодарен, но не искам нищо повече, освен подписана картичка, дори и тя да е една на брой. И той ми каза, че измисли нещо и ми прати тази кутия. В смисъл, това е... не знам какво има вътре, ако трябва да съм напълно честен, но съм готов за нещо повече от картичка. Не гледам какво има вътре. Показвам ви го без да гледам. Гледам към тавана в момента. Поглеждам след 3, 2, 1. О, мага! О, мага, пратили са ми подписан екип. Пратили са ми подписан екип. Какво? Какво? Имам лично написана картичка, какво пише, защо е на нидерландски, какво? Това е абсолютно скандално. Нямам идея какво пише. Ще го преведа след като спра да записвам и ще ви го публикувам тук, но... О, мага. Не знам какво искат да ми кажат. Не знам какво искат да ми кажат. Но благодаря много на Саманта. Пратили са ми футболен екип и има подпис на него. Нека го видя. Чакайте. О, мага, той е подписан от всички играчи. О, мага, какво е това? Имам екип подписан от всички играчи. Грьонинген буквално са ми пратили тениска подписан от всички играчи. Имам бач, че са спечелили втората дивизия. Имам спонсора на ръкава. Екипа изглежда се едно е готов и играчи да го носят. О, мага се едно е плеер вържен. Отзад на гърба има катедралата в Грьонинген. Имам спонсор. О, мага. Ако има нещо, което трябва да се рамкира, определено трябва да бъде този екип. Той изглежда прекрасно, наистина. Това е вероятно най-скъпата версия на тениската, която са ми пратили. И тя е подписана от целия отбор, пичове. Може да видите колко много автографии има по тениската. Не мога да ги преброя, но и спонсорите, и слив баджовете, и... О, лъга, благодаря ви, Грьонинген. Това е страхотно. Това определено е най-голямото нещо, което някога някой отбор ми е пращал. В смисъл, дори българските отбори, които преди години ми пратиха екипи, някакси... Не казвам, че ги омалважавам по никакъв начин, но тогава помолих всички отбори за екип и получих няколко екипа. Буквално получих всъщност 3 екипа. В момента, без да съм поискал екип, аз получавам екип от Грьонинген, които не просто са ми пратили екип, те са ми пратили екип подписан от целия отбор, както може да видите. Екипа е Player Version, което е по-скъпата тениска. Тези обикновено струват около 100-120 евро и е с абсолютно всички странични баджове и спонсори, и на гърба има и... Благодаря ви много. Това е наистина страхотно. Това е абсолютно страхотно. Това няма как да бъде подобрено. В смисъл, това е последното нещо, което получих в това видео, но наистина няма как да бъде подобрено. Можете ли си представите как Саманта от маркетинг отдела на Грьонинген отива и казва на всички играчи в съблекаването: искам да подпишете тази тениска за един български ютубър, който ще направи видео, нали? Това е скандално. Благодаря много на Грьонинген. Определено ще им напиша съобщение, ще ги тагна, всичко ще направя. Просто благодаря много и Грьонинген, и Борусия Дортмунд абсолютно надминаха себе си, пичове, понеже това са неща, които са просто безценни. В смисъл, тази тениска наистина заслужава да бъде рамкирана, тези автографи заслужават да бъдат рамкирани, другите автографи, които получих, също заслужават да получат своето достойно място в колекцията ми, дали на стената ми, дали някъде просто на видно място. Но благодаря на Грьонинген. Скандал, наистина уникално нещо са ми пратили. Благодаря ви. Пичове, можем ли да благодарим на Саманта в коментарите? Едно много голямо благодаря, Саманта, искам в коментарите, и благодаря Грьонинген за това, което са ми пратили. Наистина това е много масивно, но сигурно нямаше да се случи без помощта на Саманта, която
просто е решила, че иска да ми направи видеото много по-добро. И така след няколко месеца писане на писма, изпращане на имейли, кореспонденция с футболни отбори от 3 различни държави, въпреки че получих писма само от 2. Тук виждате 5 отбора, които ми пратиха лично подписани картички, за които съм им безкрайно благодарен. Те изглеждат супер готино. Дори неръчно подписани, аз получих още картички и още неща от други отбори, за което също им благодаря, също от 2 от 3 държави, на които писах. Ето тук може да видите тениската още един път с всичките й автографи, в цялата й прелест. Ето ги баджовете на ръкавите, страхотния бадж на Грьонинген, отново всички автографии, наистина прекрасна тениска. Още веднъж им благодаря, това е страхотен подарък, който са ми дали. И нямаше как още същия ден да не отида и да рамкирам автографа на Марко Ройс, който от тогава ми стои гордо на бюрото. И ето така изглеждаше едно от най-великите видеа, които някога съм правил. Ако ви е харесало, оставете палец нагоре и задължително се абонирайте, защото съм сигурен, че това видео ще достигне до много хора, които дори не са чували за канала ми. Така че един палец нагоре и subscribe със сигурност ще помогне за развитието му. Всичките ми членове знаеха за това видео, така че може да станете един от тях долу. Включително да се запишете за giveaway, да ме последвате в Instagram отново от описанието. Може също да ми кажете дали искате втора част на това видео, евентуално с всички отбори от Европа. Но за сега ще бъде това. Благодаря ви, че гледахте и както казвам аз, живи и здрави и до следващия път.